Здравей, Една. Първо честита победа. Как ще коментираш матча? Хареса ли ти играта? Доволна ли си? Благодаря, добре съм. Да, хареса ми, че се преборихме. Това беше много важен матч, защото ние първо изграждаме един отбор, един колектив и много съм горда, че се преборихме с този матч. Гърците успяха да ни вземат един гейм. Какво не ви стигна в него? Имаше някои индивидуални грешки, които на тази възраст много влияят. Има приливи и отливи. И те тогава, гърци бяха един много силен отбор, с много характер и те също си го извоюваха този гейм. 3 победи от 3 мача. Това до сега добре ли е според тебе? Да, добре. Всяка една победа е важна за нас и гледаме за следващата. Вярваш ли, че можем да спечелим тази квалификация? Разбира се, за това тренираме и за това се борим. Благодаря ти много.